Празна, незастроена площ. На края на София. Вдясно от река Перловска, преди Орлов мост. Там, където в началото на века Софийската община изхвърля боклуците на софиянци. Там днес се намира той. Храмът на спорта, станал свидетел на паметните за българската спортна история съперничества. Националният стадион е изграден върху останките на два стадиона, останали живи само в спомените на софиянци. Игрище Левски, проектирано и изпълнено от архитект Зафир Абрашев, и стадион Юнак, който по онова време изпълнявал ролята на национален. Предложението за многофункционалния комплекс идва от архитект Теньо Дондаков през 1949 година. 4 години по-късно, на 1 май 1953 година, стадион Васил Левски с неговите 60 000 седящи места е официално открит. Пригоден предимно за футболни мачове, стадионът остава в този си вид до 1998 година, когато се дава старт на необходимата вече модернизация. След неколкократни преразглеждания на проектните решения, през 2002 година реконструкцията на националния стадион най-накрая е завършена. През октомври същата година с международната футболна среща между България и Хърватия, стадионът отново започва да функционира, но вече според изискванията на УЕФА с 43 340 места. От самото си създаване до ден днешен, вече 66 години, Националният стадион Васил Левски е истинска арена на българската спортна слава. Стадионът е домакин на Европейското първенство по баскетбол през 1957 година, когато пред 40 000 зрители българските баскетболисти печелят сребърен медал. 3 години по-късно примерът им е последван от женския национален отбор. На същия стадион Продан Гарджев се окичва със златния медал от световното по борба в свободен стил, а години след това Руси Петров повтаря успеха му. През 1971 година трима велики български борци – Александър Томов, Петър Киров и Георги Мърков – стават световни шампиони, а отборът ни за първи път в историята печели отборната световна титла. И леката атлетика триумфира на националния стадион с едни от най-паметните постижения в спортната ни история. По време на световните студентски игри през 1961 година Валерий Брумел поставя световния рекорд от 225 см на скок височина, а ненадминатата и до днес Стефка Костадинова скача рекордните 208 см по време на турнира Народна младеж през 1986 година. И все пак, най-запомнящ се остава мощният вик „Българи юнаци“ на хилядите футболни фенове по трибуните на националния стадион Васил Левски. Цар футбол винаги е държал в плен своите верни почитатели. Именно на този стадион радостните футболни привърженици посрещат най-обичаните български футболисти, донесли 4-то място на световното първенство по футбол в Съединените американски щати през лятото на 1994-та. Още се носи и славата на паметния реванш между Левски и Милан през 1967. На реванша пред 50 000 души, превзели трибуните на националния стадион, в 75-та минута Гунди изстрелва такъв снаряд, че огъва пръстите на вратаря Бели. Години по-късно, пред повече от 70 000 зрители, един от най-великите моменти в историята си бележи и другият футболен грант у нас – ЦСКА. На 7 април 1982 година в първия полуфинал за кеш, червените повеждат на Байерн Мюнхен, за да стигнат до крайната победа с 4-3. Помнят се и концертите на световно известните звезди. На 24 юли 1990 година с хеликоптера на Тодор Живков Лепа Брена пристига на препълнения стадион за най-посещаваното и до днес музикално събитие у нас. Продадени са 110 000 билета. Пред препълнените трибуни на стадиона гостуват и звезди от ранга на Scorpions, AC/DC, Whitesnake, Metallica, Мадона, Рамштайн. Стадионът е сред 5 най-добри в класа си съоръжения в Европа. Такъв е националният стадион Васил Левски. Внушителен и единствен по рода си.
един истински храм на спорта и славният български дух. Духът на българи юнаци.